Скъпи приятели, От следващата въртележка. която се стигаме много, много нависоко. Ето, и стигаме на 33 метра височина. Как си, котке? Добре съм, Котке. Ето вижте надолу какво се случва. Дръж се, Котке. Слушам се! И стигаме се още нависоко! Тази люка ми е любима! Готин люк. Да! Вие също елате тук да се забавлявате! Има много готини награди да печелите! Аз спечелих голям мечок! Прибере си според мен телефона.